Както може да видите, днес поработих доста, аз да видите какво точно свърших, продължете да гледате. Първата мека мебел е факт, но и до там ще стигнем, като за начало наредих голяма част от пода. Измазах отново стеничките и залепих това прозорче. Също така успях да измеря и зарежа и сложа основата отдолу. От другата страна има едно парче, което стои от етажа отдолу и го напаснах по него. Реших да изрежа още две стенички. Тук ми се щупи, пробвам пак, втория път успях. Залепих още малко от пода, подмених ето това и почти залепих втория етаж. Остана ми още съвсем малко. Тук реших да сложа едната стена, ще декорирам от тук, така че за сега няма да го затварям. И това е другата стеничка на първия етаж, която все още няма да слагам. За момента само наложих, за да видя дали пасва и пасва чудесно. От тук също още няма да го затварям. Сложих тези гредички на покрива, остава да намеря тръстиката, за да го облепя. Залепих тази стеничка. Между другото, след малко ще видите, че съм измазала и вътрешните стени. И сега искам да видите колко терикатски начин измислих да направя диван. Буквално с подръчни материали, ще го изчакам да изсъхне, защото го намазах с гипс и ще го тапицирам. Тук имам подходящ плат. И първата мебел на втория етаж е поставена, изглежда много добре. Тук сега ще го замажа. И направих това столче, то после се щупи и сега трябва пак да го правя. Също така измазах абсолютно цялата къща отпред и отзад, отстрани, от всякъде. Тези петна отново се появяват, не знам вече. И до тук стигнах общо взето за днес. Направих и двете стенички за втория етаж, но тях ще ги поставям утре. Важното е, че вече имаме диван. Имам още доста работа по основите, по покрива. Мисля да я направя цялата в релефни тухлички. После ще я бъде и съм изрисувам.